като ти да ме приятели. Ще те отдава. Къде ви излезем? Айде бе, дай лебедката, Гошо! Не, ще паднем там бе. Чай, че снимам бе. Ой, пърго! Ой, оплатно си забрано! Айде, пали! Пали свърли водата от това, бе. От тази... Обърния, Трайчо, фани я за железото и я дигни е така нагоре и сече водата. Дигнете предницата, дигнете предницата. Давай, диги! Диги обръщите целата! Целата обръщите, целата. Целата трябва да се обърне, айде, давай. Раз, два, три! Какво става, бе, играч? Къде си заби там? Гайра кантар, бе! Данко от друга страна. Я обърнете обратно пак по езерото. Не пускайте, бе! Какво се пари? Пепи! Кой ще въртял? И побалял водата. Да. Ай, завърти я, че изхвърли водата. Ще запали, айде, давай. Обаче с пълна газ. Дайте въжето, бе! Къде го забавя? Нема страшно, бе, давай, бе, пали, бе, Трайчо. Дайте въжето, бе! Бочко, какво правиш там, бе? За мен аз се само обуската на ето да Пепи! Ама що ми от тук? Оня ден мина. Ама кой е минавал тук? Пъргов за... Пъргов за каса тук. Боги е неговия колега, бе. Тук ми мина през това. Кога е долу? Не ваша среда, ама мина. Явно това го загледах и викам сега, че има тук. Е водата. Да не, стига палете, айде! Докато не е влезал вода. Бао да гледал цък и се има друг. Е, какво прави? Какво би цигарет? Ма ти някаква спешна акция не извади. Долу срещу това. Пали, бе, Трайче, пали нема ядова, бе. Гледай сега от нас какво става. Дай оттам. Дай му кач. Дръжи на пълна газ. Давай. Газ. Ай, газ. Карай водата.
Чайте, че пушим такова. Кръстеняк! Не, да го Защо? Аз си ти дай го Ето, педерас. Поискаш от мен, закачи ми. Варне, един час да се мотаме с това. Абе, ти не можеш. Ако се бейте бил смучил да дойде да те хвърли пади шокьо, ще умре от смех. Так, стари повече. Я дай пак. Аре бе! Ти, айде бе! Ти го снима!